Спецакция успя да предотврати продажбата на 120 кг негодни хранителни продукти. Операцията е извършена на територията на община Самоков от икономическа полиция заедно с представители на Българската агенция по безопасност на храните. Те се натъкнали на внушително количество продукти с изтекъл срок на годност в търговски обект за хранителни стоки. Иззети са общо 80 кг продукти от животински произход и близо 40 кг от неживотински. На управителя на дружеството е съставен акт от служителите на областна дирекция по безопасност на храните.